заповядайте. Благодаря ви. Виж какво произведение на изкуството може тук. Аз като работих в Рим, имахме доста картини на майстора, оригинал. Не само от него, и от Злати Бояджиев, но неговите картини бяха така най-ценени. И имаше хора, които за първ път виждат негово творчество и се спираха първо на него, разбираш ли? Което беше най-интересното. Без да знаеш, нещо като скрита дегустация на вино, без да виждаш етикета. Кое е най-хубавото? Да, пробваш. Не знаеш цена, не знаеш какво марка, което е много важно. На мен много ми харесва. Много ми харесва. За мен това е един от най-уникалните ресторанти във Варна. Просто самата идея, да, съчетана с мястото, тая морска градина, паркинга, всичко. Тая тишина, която е, въпреки че е близо до пътя. Пак не се чува. Пак не се чува. Даже не се чувства и липса на музика, което... Какво ще ми предложите за десерт? Какво ще ми препоръчате? Нещо по-силно да бъде, по-ароматно. За мен да бъде шоколад. Добре, имаме един много хубав десерт, топъл шоколадов кейк с топка сладолет. Добре. Смятам, че ви хареса много. Добре, благодаря. А за господина? За теб. Аз, понеже сме в есенния период, имате ли нещо на базата на тиква? Може нещо много интересно, да. Една торта имаме с мус от тиква. Смятам, че много ще ви хареса. Добре. Все пак есен, гъби, страус, тиква. Добре, благодаря. И сме в сезона, есенния сезон. Добре. Добре, страхотно. Че вкусно мирише. Да ви попитам, преди колко години отвори ресторанта? 3 години. На самото откриване ядах това нещо и винаги изглеждаше по същия начин. И сега, и преди. Което е много хубаво, нали? Сега забележи при мене. Който е фантазия. Значи колко? Тиквата, формата на мус. Перфектна. Точно имитира вкуса на баклавата. Или на тиквеника. Да, тя е баклава с тиква или тиквеник, както я наричат. Ето го елемента тук, кората от точната кора. Българската. Муса. Блата, мисля, че е ребанена, не съм сигурен. Високо. Много балансиран вкус. И на киселинност, и на сладост. Не е много сладка. Аз очаквах да е по-сладка. Има канела вътре. Да, дължително. Имаш карамелизирана тиква. Остане. Вкусно е. А твоето? Моето сега. Вкусно е, ама аз как ще разбера? Гледай сега. Гледай какво се случва. Гледаш ли? Теква ли? Браво. Виж колко е хубаво. Колко вкусно изглежда. Не виж коя е хубава комбинация оранжево с кафяво. Браво. И шоколада е хубав. Малко е тежко, но е много вкусно. Комбинирай го с сладоледа, го комбинирай. Да. Много... Пробвай така заедно с сладоледа. Сладоледа какъв е? Ванилия или? Ванилия. Сметана. По-скоро сметана. Той е плод, знаеш как се казва? Знаех. Физалис. Да. Тибетски домат. Аз в Германия съм виждал мои колеги как го берат и правят конфитюри от него и мармалади. Много добър, много успешен плод. Става и за декорация. Това е леко кисело. Да, той има доста голямо съдържание на витамин С вътре.